Добро утро, Daily Vlog с мен. Часа е 7:15 и пътуваме към басейна, където започваме с водна гимнастика. Орбита Фитнес. След тренировка много яко силен ще кара се. И сега една разходка в любимия парк, ловен парк. Парк между работата с клиенти и смяната на обекти. Малко време за мен. Много обичам да се разхождам през денечето ми в парка. Няма никой. Абсолютно спокойствие и пълна връзка с природата. Много яко. Разходката на пресечен терен навън е в пъти по-добре, отколкото ходене по пътеката. Но все пак, ако нямате избор и ходите по пътеката, сложете си наклон. Поне 10%. Това в пъти ще подобри изгарянето на калории. И така времето за мен приключи. Време е да стягам сакчето за фитнес, че ме чака работа с клиенти в залата. Аз тук не съм дошъл да работя. Аз съм дошъл тук като началник, да ви казвам какво да правите, как да работите, да ви обучавам. Сега ми предстои да проведа няколко тренировки в фитнеса с клиенти. Шефът не се притеснява. Тук работата вали, както виждаш. Направо да си бе майката. Фачим. Огън смей. И 8 часа се прибирам от дома при моята семейство. Значи аз мога да тече програмата и си било. Не. А сега кой ще събира парчетата от мен? Много яко даш. Има такова приятелче. Винаги има който те посреща вкъщи. Ей, Сема! Ето я и другата госпожица. Фани. Здравей. Госпожица. Ела, хайде. И така, този ден приключва и ще се видим отново скоро. Do the things you said you do to me, oh, to kiss me all aloud and love me like a sailor.